Избери си стикер цвяти от цветие. Отлепи модела и го залепи. После отлепи и го премести. Виж колко е чудесно и толкова е лесно. Ярки, цветни стикери, джеларти. Новите джеларти са единствените стикери, които не изсъхват и можеш да украсиш книги, тетрадки и цялата си стая. Използвай ги отново и отново. Ярки, цветни стикери, джеларти. Искам аз джеларти. Моят нов стил с джеларти от Moose Toys.